Здравейте всички! Днес ще играем на Undertale. Всъщност, ние се правихме нов канал. Толкова ще го кача в новия канал. Иначе, не съм само аз, това правя с мой приятел и в BG11. Той много време мечтае да има общ канал. Затова ще правим един общ канал, снимаме на рандом игри и както и де. Нека почваме. Забравя да кажа, ще играем на Undertale, една 2015 година, както и де. Айде, размърдах си. Тъм, не продължаваме. Какво е Ливи? Айде. Не ги щатя. Стой, ама ти ги ща. Да, брайнет съм. Ти дай сам го кажеш. Сега разбра. Нашия сега разбрал, че съм разбрал остатъка. Не, млад съм е. Искам да умра. Ужас. Пускай се. Здрасти. Здрасти. Ти коя си? Аз съм Крипър. Да знаеш. Приятно ме да позная. Отдатък с 7 чекпоинта. Често към тази игра е една от любимите. Така. Гледай как се прави. Чек малко. Искам да прочета какво пише. Чао, нищо така. Какво е това? Какво пише? Не мога да прочета. Табелка. Значи, на табелката пише да цъкам, за да чета табелки. Виж колко странно. Да стоя на килима, така ли? Каква е тази ръчка? Ето е праната ръчка, бе! Какво? Какво искам тази ръчка? Айди, да ти годя. И няма хора направо. Ай, ще говоря сега. Как спрем? Ти пък къде отиваш, бе? Страхливен. Какво не странно ли направих? Нещо странно ли съм направил? Ляни! Не мога. Не! Кумпли. Той има втори лице. Къде ми сърцето, бе? Изгуби се. Ти па защо ми бяш вече, бе? Как смеят, бе? Какво пише тука? Какво? Окей. Тук да има някаква тайна. Пише за някакви такива карти, марти, такива за... Такива час как спре еди какво си. Иначе, това трябва да има някаква тайна. Това ютубър се е да ме такива истерегове. Не, бе! Да, ела така. Ела така. Ами тука. Ще направя каймаката на мене, бе. Ела ми.
Айде бе, Лами. Илан, бе, къде си? Коли имаш в тази кола, бе? Ей ти, намерих ти. Айде, айде. What? Откъде се дете? What? Не ми справи, че съм слаб, бе. Виждам ти. Не виждам, а чувам. Искам телефон. Не, после. Чао. Здравей. Здрасти, си жаба. Хай съм жаба. Сега тук какво имаш? Сладка! Помня ги. Мага, бе! Тия бомбон ще ги изям. Листа. Тук има форм на живот. Не мога повярвам. Здрасти, жаба. What? Върви се на... Здрасти. Значи искаш комплимент. Блюжи ти психи. Ти на... Не. Улица ли бе, господи, това бе. Толкова много. То пъзъл го знам, много е лесен. Ей то. Пита ме запалил, такива. Въобще. Ниче да бяхте видяли къде бях стигнал. What? Въобще са лесни. Купиш тук? Нищо не разбрах. Как ще да е? Искам да ли? То пазар е много гаден. Знаех си, че не е така. What? Така. Купиш тук? И защо? Ще направя един комплимент. Макар да не разбереш го казваш. Не! Те много ги Тя ги мраза. Убих ги. Цели 2 голда. Айде. Ето го входа. What? Точно да килима, бе. Поне си летяш. И ще стучи теля пулта. Готов съм, мина го. Задъра. Здрасти, господин мистериозен камък. Пак ли същите, бе? Значи малко комплименти. What? Вау. Аз така събирам парички. Пачки по стачки. Мърдай. Ще мурна накрая. Да е падна. Искам... дай още бе мързлив. Гледай да посъка, бе! То камък го мраза. Хаштаг хейтър. Камъни хейтър. Точно тук ли? И тази комбинация явно много я харесват. Тя коми се извиня. Да. И разбра за ком си извиняваш. Пак 2 голда. Аз колко монета имам? Цели 8 голда. Не мога повярвам, то богат съм. Чекпоинт слабо. Чекай, кубиш? Масхо. Сирене! Искам сирене. Не бе, залепена за масата, бе. Задърдух. Не! Кола празня, бе!
О, не, ти се мога. Остатък, мръза. Стой, ама ще искаш файт. Малко... Ще бъдеш малко бой. Нямам атака! Айде, ще дадеш още бой. Ай, наяли ли се вече с бой? Още ли искаш? What? Водата ми взима демидж. Още бой. Не. Нет. Не тази атака. Айде, още бой. Не е скоро, за да възстановявам живота. Какво тяк файт малко? Тук не трябва да се файтва, но поне няма ми дава XP. Даже не знам дали ми дава и пари. Айде, начаш бой! Яш! Юху! Не мога да убия... Не мога да убия духове! Не! Да ме аз съм жив! А начин не така, хъбил си живота и така. Сега... загубих experience point. Супер. Табилки! Айди. Донат! Съжалявам. Тук какво пише? Спайдър са направени спайдър. Така. Ето нямаш ли трета жала? What? Точно сега ли бе? Ай, спевам един. Юху, виж! Това много ми хареса. 2 голта. Тук няма да имаше. Оле, виждате! Имате 3 антисайзд. Жаба, не мога да проявам. Така има много тайни. Ще ми звъниш. Така... Спаднах в грешната дупка. Това моков ли? Упс. Целим? What? Ай, малко ще покапна. Не спрях да вземам далечика. Тако искаш. Трябва да вземам поне... Зеленчуците не ме харесват. Не. Зеленчуците не ме обичат. Толкова ям, бе. Сега гледай къде ме спалва. Не, те отново се бия. Почвам... Почвам почти сбринит. Малко... Ще пътиш! Оху, супер! Бой! Яваш бой! Заслужаваш бой! Ти ко ми говориш, бе? Аз не те чувам, не те слушам. Той дух ко ми говори? Ама аз още нищо не съм те питал. Ма че аз нещо питал ли съм ти? Не бе, дай малко. Искам го нашляпам. Бой. Ох, слабо.
Сега трябва много да внимавам. Тук наблизо май няма чекпоинт. Да, наистина прави по-трудно. О! И загубих едно XP. Да, си ходя. Ти жаби не ми пука. Те май са направили нов апдейт. Преди бяха 3 жаби, сега са... Да. Ай, спевам ти. Не, смачках боболечката. Този път няма паднал. Тук пише. Има после една ръчка. Колкото. Падам. Пак ли? Соя ма мърс. О, много сяк. Много ми хареса как не чуя. Аз пермах ти. Сега искам да видя колко пари имам. Да, стоп. 12. Лъжето ми е пръчка. Не знаех. Значи имам да без лъжи, бе. Оле, купиш. Мале. Сега... Ох, слабо, тук няма ръчки. Той тук май няма. А, не има. Сещам се коя е май тази. Готово. Стоя, ама не вижда. И това май горе. Горе ръчката. Сега ми кажа, не съм ми превратял много пъти, само 1-2. Сега... Я бе, какво пишете? Малко не знам кое е. Бе, не вижда. Нямаме HP. Юху! Махам се от така, не випни. Бе. Ако има така? Жаба! Лебед! Окей, що му казваш? Много разгледка. Оле, нож! Играчка. Не се също се го юзвам. Ще пък трябва да се бия с такива някакви гадни. Кикат духове отново. Абе, там е чекпоинт. Що ми звъниш по телефона? What? Нищо не разбрах. Ай, чекпоинт, бе. What? Айде. Окей, супер. Имам... Не си харесвам дума. О, супер. Тя ми взе. Тя ме гали, не мога приема. Тавък, тя ме майк. Така... Виж, обаждам си. Ха? Да. Супер. Това стаята, сега ще направя нещо върху. Изпиках се вътре. Ужас. Защото като няма туалет, какво се прави? Както се. Както се. Браво. Това монстър е ли? Много грозно. Ужас, сега чакам да си моят пай. Вижте, аз плюснах по лице. Пай! Ай, че откраднах го. Сега само бе колко лекува. Ай, че. What? Дойде съм на един живот. На 20 лева ми го давам. Мале, не мога поем. Озани.
Това беше за днес. Хора, дано ме харесват този клип, абонирайте се за нас, харесайте го и чао! I only call you when it's hard.